Европейска седмица на спорта Be Active се завръща и тази година за своето 6-то издание. Между 23 и 30 септември се пригответе за много спортни емоции, срещи с любими спортисти и редица интересни събития. Огромното удоволствие да бъда не кой да е, а до златните момичета. Здравейте, момичета! Не мога да не ви попитам защо решихте да станете посланнички на инициативата Be Active. Ще започна с теб. Ами аз, както казах на сцената, сме много щастливи, разбира се, че за поредна година сме посланнички на тази инициатива, защото спорта е здраве, спорта е дисциплина, носи ни наистина неописуеми емоции и искаме да призовем всички да се включат, защото това наистина е много важно, трябва да се спортува. На каква възраст започнахте да спортувате този спорт? Ами всяка на различна, горе-долу около 4-5 годишни и вече 17-18 години сме в художествената гимнастика. Не мога да не ви поздравя всички за грандиозния успех и да не ви попитам за предстоящото световно. Какво ще ни кажете, какви са емоциите, може би вече броени дни преди това? Да, отново сме в залата. Отново всичко е същото, както преди Олимпиадата. Подготовката тече с напълни обороти, тече подготовката и сме много развълнувани отново да се върнем в Япония в края на октомври. Какво ще кажете на тези момичета, които ви се възхищават, малки са и искат да започнат да спортуват именно художествена гимнастика? Ами искаме да им кажем да не спират да преследват мечтите си, ако са избрали художествената гимнастика, да не се отказват от нея, за да постигнат този успех, който и ние успяхме да постигнем. Какво дава и какво взима спорта? Спорта определено дава страшно много, като започнем от дисциплината, учите на постоянство, още от най-ранна детска възраст. Ние сме знаели, че когато се трудим неуморно в залата и когато даваме всичко от себе си, този труд се възнаграждава, така че спорта наистина дава страшно много. Какво взима спорта? Разбира се, както всяко едно нещо във всяка една сфера си има минуси, но в никакъв случай ние не съжаляваме за нито един от тях. В действителност призоваваме всички хора, всички деца да спортуват. А сега, за финал на нашето интервю, искам всяка една от вас да си намисли по една дума. Само една, с която да опише спорта. Имаме ли време да помислим? Давам ви една минутка. Не, почваме от тук, само да не ги вземете. Само една. Отдаденост. Живот. Емоция. Смелост. Тръпка. Благодаря ви, момичета, и ви желая грандиозен успех на световното. Благодаря. За седма поредна година Министерството на младежта и спорта организира Европейска седмица на спорта. Това е най-голямото спортно събитие на нашия континент. Сигурен съм, че и тази година ще се справиме с усилията на всички. Мисията ни е да запалим все повече деца за спорта. До мен е Денислав Коджабашев, който ще ни разкаже малко повече за инициативата Be Active. Здравейте! Здравейте! Това е една инициатива, която се провежда вече доста години и се надяваме все повече и повече млади хора да се включат в тази кампания. Целта е максимално много млади хора да се запознаят с различните видове спорт, с състезателите, които са част от тази кампания и да открият своят спорт. Също така е хубаво и тяхните родители да помогнат за това те да се включат в тази инициатива и може би да открием бъдещите шампиони. Разкажете ми, кога открихте вие вашата любов към спорта? На каква възраст? Аз започнах, когато бях на 10, но смея да кажа, че това вече е късно, въпреки че съм успял да постигна доста добри резултати, но е хубаво да започнеш да си по-активен около 6-7 годишна възраст. И именно това е идеята,
децата от училищата, които ще посетят събитията в различните части на страната, да се ориентират и да започнат още от първи, втори клас и да се изградят като състезатели, когато са на 15-16, да постигнат високо спортно майсторство. Кои са успехите, с които най-много се гордеят? Второто място на световното първенство за хора с увреждания, петото място на паралимпийските игри, спортист на годината и има и доста други, но може би това са най-големите. Какво е усещането да бъдеш втори в света? Усещането е много хубаво. Това, когато постигнеш такъв успех, това е плод на твоя труд, който си положил не само през годината, а през всички тези години, защото аз играя вече близо 20 години и за да постигна тези резултати се изисква страшно много усилия, упорито си постоянство. И може би това е рецептата, за да успееш да се изградиш като успешен състезател. Какво дава и какво взима спорта? Спорта дава много възможности на всеки човек да се изгради като характер, да стане силен човек, да се срещне с загуби, с победи. Какво взима? Според мен нищо не взима. Аз до сега в моята кариера нищо лошо не съм видял от спорта. Какво ще кажете на младите, така че да ги мотивирате наистина да започнат да спортуват? Бих им казал при първа възможност да влязат в която и да е зала, всеки, който и да е спорт, и просто да опитат. Защото докато не опиташ, няма как да разбереш кое ти харесва и кое не. По телевизията е много различно, но когато си в залата и се докоснеш до самия спорт, именно тогава разбираш, че може би това е нещото, което си искаш да се занимаваш. А вие как избрахте именно тенис на маса? Моето семейство ми помогна. Моят баща е любител на тениса на маса и заедно с него влязох в залата. Там ме забелязаха вече треньорите и така започнах. И затова и преди малко казах, че много важна е ролята на родителя, защото децата са малки и трябва да ги насочи някой, именно това са родителите. Ако реши някое дете да се спортува тенис на маса, къде може да се насочи? В цяла България има страшно много клубове, в София са над 10. Националната база, Националният спортен център в София, мисля, че в повечето квартали има зали, така че дори и на масите, които са в парка, навсякъде. Тениса на маса е доста достъпен спорт и може да се практикува дори и в парка. Чудесно, нека завършим нашето интервю с едно хубаво пожелание към всички младежи. Първо им пожелавам през тази седмица на спорта да се забавляват, да се докоснат до повече максимално спортове и да изберат някой от тях, защото наистина спортът е здраве, спортът е нещо, което може да ги изгради като личности и да постигнат много високи резултати. Заместник министъра на младежта и спорта Росен Барчорски. Здравейте! Разкажете ни малко повече за инициативата BeActive. Тя е за седма година. Свързана изключително много с това
хората да се движат, да бъдат активни, да спортуват. Интересното при нея е, че е по-неформална, не е точно като стандартния спорт, който зрителите наблюдават. Това е инициативи, в които могат да се включат всички интересни, разнообразни, нови спортове, които могат да се случват на улицата, могат да се случват в къщи, където иде на работата. И това е цялата задача, основната задача, да се запалят децата към спорт, да се накарат хората да бъдат все по-активни, да водят здравословен начин на живот. Това е фактически цялата идея на всичко, което се случва не само у нас, а и в цяла Европа. Не само в София, и в Видин, в Монтана, в Враца. Знаем, че вие имате една скрита любов към... Но баскетбол ми е най-голямата. Ами тя започва от както съм се родил, защото и майка ми и баща ми са баскетболисти и не е спирала до ден днешен. На каква възраст трябва да накараме вече децата така да се замислят малко по-сериозно към това да изберат някакъв вид спорт и как можем да зародим любовта в тях към спорт? Аз имам едно виждане. Още от детската градина децата трябва да се запалят да обичат спорт. Също трябва да направят и семействата. Доста по-късно вече могат да направят конкретния избор, защото всеки един човек има своя талант. Дали ще е за баскетбол, за волейбол, за лека атлетика, това не трябва да бъде рано, това трябва да бъде по-късно. Основното е да заобичаш движението, спорта, здравето. На какво учи спорта? Спорта първо учи на отговорност, на дисциплина, на ред и след това на много други неща, които говорих до този момент. Но тези неща никоя друга сфера не може да даде така силно, както спорта. Какво ще пожелаете на всички младежи? Ще ми се нещо различно. Ще ми се да тези, които не са спортували, да опитат веднъж дали да покарат колело, дали да поплуват, дали да побягат, дали да поиграят футбол. Веднъж да опитат и ще го харесат. Благодаря ви много. Е ръководителят на проекта BeActive, така че не мога да не го попитам да даде малко повече информация за него, кога стартира и каква е цялостната идея зад него. Проектът BeActive е една изключително полезна инициатива, която е стартирала преди 7-8 години реално с реалното си изпълнение, иначе замисъл е много по-отдавна във времето. В крайна сметка не само идеята е наша, а пък и цяла Европа застана за този проект. И в този смисъл ние сме благодарни на това, че европейските институции ни подкрепят, за да може да проведем един такъв празник на спорта, който е с продължителност от една седмица. Как да мотивираме младежите да спортуват? Интересен въпрос, за който, както е модерно да се казва, ви благодаря. Още в началото, в момента, в който служебният кабинет застъпи в правомощите, така да се каже, имахме среща с всички федерации, които членуват, които са фактически по чапката на Министерството на младежта и спорта. И още на тази среща министъра на спорта, господин Андрей Кузманов, и аз също, изявихме желанието си, ако можем да върнем спорта при децата, децата да са активни, децата да спортуват, това би било равносилно на здравето на нацията за бъдеще време. От една страна. От друга страна се замечтах за времето, когато по наше време всички учебни занятия в училище започваха с физзарядка. Няма как младият човек да бъде активен, да бъде привлечен към спорта, ако той няма начална двигателна активност. Ако това нещо постигне, това ще бъде успех не само за нас, а за цялата нация. Смятате ли, че е релевантно за нашето време да се върне така наречената физзарядка в учебния процес? Абсолютно да.
дали ще наречем физзарядка или ще наречем някаква двигателна активност или начални физически мероприятия, занятия, както искате. Те наименованията могат да бъдат много, но в крайна сметка идеята е децата да спортуват в от първия момент, в който излязат на улицата, от първия момент, в който се събудат, да бъдат, вие знаете прекрасно, и всеки човек, който е спортувал, знае, че спорта пристрастява. И ако с това нещо не се започне, няма как да провокираме младите да спортуват. Тук не говорим за високо спортно майсто. Тук говорим за спорт активен на улицата, на площадките, на игрищата и басейните. Какво ще пожелаете на всички младежи? На всички младежи пожелавам в тия времена, които са доста сурови за цялото човечество, така да се каже, предимно здраве. И колкото се може повече да се откъснат от дигиталната среда, в която циркулират, а това ще рече да излязат на улицата, да спортуват и да бъдат приятели. Защото приятелството възниква със спорта, а от спорта възниква здравето. Това пожелавам. Здраве, спорт и приятелство.